си холандския шампион Твенте от разгром в гостуването на Интер. Вратарят капитулира само пред Естебан Камбиясо в 55-та минута. Попадението на аржентинеца класира последните носители на трофея за осми на финалите в турнира. Пропуски на Уесли Снайдер лишиха домакините от гол през равностойното първо полувреме. Холандецът веднъж не оцели вратата, а при следващия му опит на прешната града спаси Твенте. Станкович и Биени обстрелваха без успех Михайлов от разстояние, а българинът опази мрежите си и при най-сериозните положения за нерадзурите преди почивката. Стрелба от упор на Горан Пандев попадна в тялото на скъсили ъгъла Михайлов, а след това стражът реагира адекватно и на техничен шут на Етоо. За гостите най-големия пропуск сътвори Тео Янсен, който вече виждаше топката в мрежата, но Кастелац си показа завиден рефлекс. Късметът се усмихна на шампионите в 55-та минута. Снайдер стреля от фал и след рикошет топката падна удобно на пътя на Камбиясо, който отблизо разстреля Михайлов за 1-0. До края българинът спаси своя тим от загуба с по-изразителен резултат, но и домакините имаха късмет при удар на Дени Ландзат в 75-та минута, който срещна рамката на вратата. Тотнъм отново зарадва феновете си с резултатен футбол, който класира отбора за следващата фаза в турнира. Шпорите се разправиха и с осакатения състав на Вердер, който си тръгна само с 3 гола в своята врата. Още в 6-та минута пробив на Аран Ленан отдясно завърши с прецизно центриране, което бранителят Юнес Кабул превърна в гол с хубав удар от въздуха. Най-дейният играч на гостите Марко Марин имаше възможност да изравни при единствената възможност за Вердер през първото полувреме, но халфът стреля неточно. Въпреки превъзходството си, лондончани стигнаха до нова възможност за гол едва в края на първата част. Приодъл бе надигран от Лука Модрич в наказателното си поле и хърватинът отблизо не остави шансове на Визе, отвоявайки резултата. Домакините рестартираха още по-силно след почивката. Първо Гарет Бейл разтресе градата от статично положение, а малко по-късно Уелсецът центрира към Крауч, но ударът на нападателя бе избит от Приодъл от гол линията. Бейл пропусна да се разпише в пореден евроматч, след като Феликс Крос пъна Модрич в наказателното поле, но ударът на крилото от бялата точка бе отразен от Визе. Все пак се стигна до трети гол във вратата на Вердер, дело на Питър Крауч, който в 79-та минута оформи крайното от Тотнъм Вердер 3-0. Апоел Тел Авив поднесе голямата изненада, като срази Бенфика с 3-0 и постигна историческа първа победа в Шампионската лига. Израелците повероха в 24-та минута, когато при грешка в защитата на Бенфика Захави се възползва от центриране и с глава вкара за 1-0. Бенфика върнаха един гол, но той бе отменен заради засада. През второто полувреме португалците продължиха да натискат съперника, като удар с глава на Уизало бе изчистен от гол линията от футболистът на Апоел Абутбул. В 74-та минута Дъглас да Силва се оказа най-съобразителен след корнер и от няколко метра простреля вратаря на Бенфика Роберто. В продължението домакините стигнаха и до трети гол. Автор на попадението отново бе Захави. Апоел Тел Авив Бенфика 3-0. Шалке постигна класическа победа над Олимпик Лион с 3-0 в Гелзенкирхен и се изкачи начело на група Б в Шампионската лига. Герой за германски отбор се превърна Клас Ян Хунтелар, който вкара 2 гола. Резултатът бе открит още в 13-та минута. Раул пробива в наказателното поле, бранител на Лион успя да избие топката, но тя попадна в Фарфан, който точката на дуспата бе точен за 1-0. Лисандро Лопес можеше да върне интригата в мача малко по-късно, но ударът му бе твърде слаб и не затрудни стража на немците Нойер. В 20-та минута Шалке стигна до втори гол. Пас на Пер Клуге бе засечен от връхлитащия в наказателното поле Хунтелар, който отбеляза за 2-0. По-късно Фарфан си изпроси жълт картон при симулация за дуспа. В края на двубоя Корадо даде страхотен пас на Хунтелар, който оформи крайното 3-0. Трета група съседското дерби между Глазгоу Рейнджърс и Манчестър Юнайтед бе решено с победен гол на Уейн Руни 3 минути преди края на редовното време. В началото на матча Бербатов бе спънат в пеналтерите на домакините от Стивън Дейвис, но реферът остави играта да продължи. На другия край на терена Кени Милър имаше първата голова възможност за шотландците, но ударът му мина встрани от целта. Рамката на вратата пък се оказа непреодолимо препятствие пред Уейн Руни, който вече бе елиминирал съпротивата на Броудфут и вратаря Макгрегор след центриране на Фабио отляво. В края на полувремето Кени Милър коригира мерника си, но този път Ван дер Сар излезе разчетено и изби шута на деветката на Рейнджърс. След почивката комбинация между Бербатов и Руни изведе Майкъл Карик на стрелкова позиция, но Алан Макгрегор бе на мястото си отрази. Нейсмит не успя да накаже грешка на Джони Еванс, който не се разбра с Ван дер Сар, но все пак холандецът отново бе на висота. След час игра и Бербатов се нареди сред пропусналите от изгодна позиция, преди да бъде заменен от Хавиер Ернандес малко по-късно.
3 минути преди края на срещата Фабио бе спрян непозволено в наказателното поле на Рейнджърс и арбитърът отсъди дуспа в полза на англичаните. Уейн Руни застана зад топката и реализира победното попадение, което прати тима на Алекс Фъргюсън на осми на финалите, кръг преди края на груповата фаза. Освен Манчестър Юнайтед, Валенсия е вторият отбор в трета група, който си осигури участие на осми на финалите. Испанците разгромиха Бурсаспор на Димитър Иванков с 6-1 на своя стадион. Гостите започнаха добре, но в 17-та минута домакините изпълниха дуспа, след като капитанът на турците Юмер Ердоган извърши нарушение в наказателното поле. За топката застана Мата, който не сбърка. 4 минути по-късно пак той асистира на Солдадо, който покачи на 2-0. След половин час игра, а дори шутира Иванков отби, но при добавката българинът нямаше шанс. Далечен удар на Хоакин направи резултата преди почивката 4-0. Въпреки убедителната преднина, Валенсия не спря устрема си и след почивката. В 54-та минута Солдадо реализира втория си гол. Той бе изведен сам срещу Иванков и го преодоля. Въпреки ужасът, който изживяха на стадион Местая, футболистите на турския тим успяха да върнат едно попадение. Аржентинецът Пабло Батия получи хубав пас от Илдаръм и намали за 5-1. Крайният резултат оформи Алехандро Домингес отново след асистенция на Мата. Успехът бе рекорден за Валенсия в Шампионската лига, докато представянето на турския шампион в груповата фаза е повече от катастрофално. Бурса няма спечелена точка в потока и има само един отбелязан гол срещу 15 допуснати.